Бих искал да ви разкажа една история. Има една книга, която, когато бях в семинарията, беше задължително да се чете. Това е, казва се, За Божия град на Августин. Августин Блаженни, Свети Августин, Августин от Хипон, Северна Африка, както го знаете. 410 година едно племе Визиготи превзема Рим. А до тогава Рим е непревземаен. Най-новото, което е станало от 390 година официалната религия на Рим става християнството и всеки започва да се мисли, че те са абсолютно непобедими. Обаче, 490 г. Рим е превзет, изгорен, ограбен и хората са в шок. Едно от нещата, които веднага излиза, е критика, която казва: Ето, защото ни изневерихме на нашите стари традиционни богове и приехме християнството, затова се получи това нещо. Те ни наказват боговете. И тогава този Божи човек Августин започва да пише тази невероятна книга, в която той казва, че всъщност има две царства – човешкото царство и Божието царство. И ние знаем за Божието царство с вечни основи, чието архитект и строител е Бог. И ние тук нямаме град, но търсим Вечния. И той каза, тези две царства, човешкото и Божието, са в постоянна битка, тук едно с другото, едното се мъчи да завземе другото и никога не могат да се разберат. Винаги има някаква, някаква атака едното към другото. По някой път човешкото побутва Божието, друг път Божието завладява човешкото за известен период от време но като цяло тя битка остава. Човешкото царство е описано с себелюбие, самоизтъкване, самоизява, егоизъм. Божието царство е описано с любов към Бога, любов към Спасителя, любов към благата вест, да може повече и повече хора да чуят тази блага вест и любов към хората, към братята и сестрите, които са в Господа. И Августин пише, че според Библията един ден, и ние това го знаем, между другото, един ден едното царство ще падне и няма да го, да го има вече. И това е човешкото царство. Библията го описва по следния начин. Всеки език ще изповяда, всяко коляно ще се преклони и всеки език ще изповяда, че Исус Христос е господарят над абсолютно всички за слава Божия. И в начина по който той описва това нещо, един вид да обясни защо няма никакъв проблем с това, че визиготите са превзели Рим, нищо, че е християнски, нищо, че папата е там и тези работи. Той всъщност им казва, че има една друга реалност. И това е Божията реалност. И ние християните знаем тази реалност. Ние знаем как е създаден света, ние знаем какъв е проблема на света, греха, ние знаем този проблем, как се решава изкупителната жертва на нашия Господ и Спасител Исус Христос и знаем краят какъв е, неговото завръщане. И той казва, тези работи ги знаем като голямата картина, обаче не винаги сме сигурни, и не знаем точно как Бог действа в малките моменти, в детайлите относно това нещо. И дава много примери. Примерно Бог избира пастир, овчар, Давид, да бъде най-великия цар, който Израел е имал. Бог използва друг пастир, Йосиф, ако си спомнете. Бог използва разбито семейство, като Аврам и Сара, да постига невероятни цели, голямо благословение, Бог постига невероятни неща чрез своя си народ. И там в едно от нещата, които той казваше, беше много интересно, той казва, някой път Бог така действа, като че ли е наш противник. Но трябва винаги да знаем, че Бог е суверенен. Бог винаги контролира, Бог винаги управлява. Той свят има цар и това не е сатана, този цар е Бог. И Бог работи за постигане винаги на своите си цели. Понякога проблема е, че ние се мислим, че той работи против нас, а всъщност се оказва, че трябва да минем през тая трудност, за да може неговата цел да бъде постигната. Защо разказвам тази история? Първо царе е усеяна с такъв начин на действие, който Бог има в цялата книга. А, няма да четем главата наведнъж. Сега ще започнем да разглеждаме а, части по части. От първи до трети стих ни се разказва кои са главните герои в тая глава. Имаше един човек от Раматаим Софим, от Ефремовата халмиста земя на име Окана, Ефратец, син на Еруам, син на Илио, син на Тоу, син, син на Суфа, той имаше две жени. Името на едната беше Анна, а името на другата Фенина. И Фенина имаше деца, а Анна нямаше. Този човек отиваше в града, от града си всяка година, за да се покони и да принесе жертва на Господа на силите в Силу, където двамата Илиеви синове, Офни и Финеес, бяха свещеници пред. Господа. Следващи няколко глави, това ще бъдат основните герои, които са в тази история. Представени ни са една личност, наречена Елкана. Това, което знаем за него, е, че той е от Ефремовата, хълмистата земя, значи от мястото на Ефрем, града, от който идва е Раматаим. Софим е името на едно племе, или по-скоро клан в племето. Буквално думата Софим означава страж. Спомняте ли си в Стария завет, кои хора бяха наричани стражите? Пророците, които внимаваха за Божието дело и за начина на живот на хората. Най-вероятно той е от град в Ефремовата халмиста земя, в град, в който са били така наречените. Ам, ам, защитниците, тези, които са като пророци, били по това време. Друго обаче, което научаваме, е, че той е ефратец. Очевидно е, че не става въпрос за ефрат, реката Тигър и ефрат, която е в, в, в Вавилон. Има един друг ефрат. Спомняте ли си? Ние го знаем като Витлеем. Но той има и друго име Витлеем. Ефрата. Искам да ви прочита стиха. Михей 5 глава 2 стих. А ти Витлеем Ефратов, Макар и да си малък, за да бъдеш между юдовите родове, от тебе ще излезе за мен един, който ще бъде владетел в Израил, чието происход е от начало от вечността. Да, какво разбираме? Елкана е от Ефремовата земя, но всъщност по рождение е от Витлеем. Все едно да си от София и да си дошъл да живееш в Казанлък. Нещо от Тора. Защо го казвам? След малко ще, ще обърнете внимание. Следващото нещо, което разбираме, ако имате библии като тези, които са ви дадени когато сте взели господ на водно кръщение, долу има една бележка, когато става въпрос за елкана. И тази бележка е в първо летописи. Искам да отидем на тези стихове да прочетеме кой е елкана. Елкана е в... Шеста глава на Литописи, където се изборяват кои са левитите. Левитите това са хората, които се покланят на Господ и извършват цялото богослужение. И става въпрос за същия. А Елкановите синове, Амасай и Ахимот, а относно Елкана, синовете на Елкана, негов син Софай, негов син Нахат, негов син Елиав, негов син Еруам, негов син Елкана, а Самуиловите синове, Първородния Иуил, втория Авия. Тоест, идеята каква е? Библията ни показва, че Алкана е странен човек. Левит идва от Витлеем, но в момента живее в а, място, където се намират а, ефремовите потомци. По-нататъка разбираме, в същата глава, че той от левитите е от определен отряд хора, който се казва Катовите потомци. И Катовите потомци, ето тук казва, ето нези, които стояха с синовете си от Катовите потомци, певеца Еман, син на Юил, син на Самуил, син на Елкана, син на Еруам. В числани се казва, че Катовите потомци имат специално задължение да се грижат за най-святите или пресвятите неща. Те обгрижват ковчега на завета и тези неща. Така, до тук какво научаваме за Алкана? Живее в земята на племето Ефрем, левите от, от племето на Левит, ама от специалното племе Катов потомък, такъв, който е включен много дейно в богослуженията и е от Витлеем. Спомняте ли си в Съди 17 глава, миналия път го споменахме, един от Ефремовото племе реши да си извая идол. И си го извая, и си направи ефот, и направи един от синовете му да му бъде свещеник. Обаче през това време текста ни казва, че един левит от Витлеем дойде на същото място. И му каза, какво правиш? И човека, се казваше Михей, каза следното: Ела и ще ти покажа. Из две думи, това, което стана, му каза: Ако си държиш устата затворена, ще давам пари и ще давам дрехи. Ти трябва да ми станеш семейен свещеник и това идола, на който ще се кланяме. И тогава ние говорихме че това е опадъка на втората защитна стена, която Бог беше изградил. Първата беше семейството или бащите, втората беше свещениците. И виждаме как и тая стена започна да се разпада. И книгата Съди завърши с този прекрасен стих. Нямаше цар и всеки правеше това, което му се виждаше добре в неговите очи. В книгата Първо царе виждаме Левит от Витлеем, живеещ в Ефрем. Ще кажеш, че историята се повтаря, само че при той левит името му е много специално. Думато му, името му е Елкана, което буквално означава Господ или Бог си откупва или Бог си връща. Та самия текст ни казва, че ще стане огромна промяна. Господ ще направи нещо, ще даде едно изкупление, на народа си, който е правил каквото си иска и каквото му се вижда угодно в неговите очи. Та още от тук, не знам за вас, ама аз много започнах да се интересувам какво всъщност казва този текст, какъв е смисъла на това. Господ започва една невероятна история на откупване, на връщане на как да кажем, на реформация, обратно в първоначалната форма, връщането на хората в Божия път. Та това е Елкана. Проблема, който има Елкана, е, че има две жени. Винаги в Библията и в живота, когато някой се опита да има две жени, винаги има проблеми. По това време в Стария завет полигамията да имаш две жени не е било забранено, но не е било и одобрено, не е било и поощрено. Просто такава е била ситуацията. Но всеки път, когато има описана история с човек с две жени, винаги има проблеми. И ние виждаме тук какъв е проблема. Името на едната е Анна, а името на другата а, Фенина. Проблема е голям. Фенина имаше деца, а Анна нямаше. Спомните ли ситуация, където един мъж има жена, обаче тя не може да има деца, и той се взима, образно казано, втора жена и от нея има дете. И как хубо ли беше там? Говорим за Авраам и Сара. Голям проблем се случи. И тук, предполагам, всички ще усетим какво ще се случи. Ще стане огромен проблем, ще стане една война. И това е много интересно да обърнем внимание. Фенина имаше деца, Анна нямаше и ако нямаше проблем между двете, може би щяхме да си кажем, и те така ще се научат да живеят. Обаче по-нататъка стих 6 ни казва, че съперницата, обърнете внимание какво име са дава, съперницата й я дразнише много, за да я накара да тъжи. Което означава, че в този дом, въпреки че Алкана е Левит и всички тези работи, че името му означава и какво си символично, Господ наистина започва една промяна. Господ използва едно доста щупено семейство, за да почне да прави тази промяна. И виждаме, проблема е, че между двете жени няма разбиране в себе си. Между тях, извинявайте. И ни тази история знаем. Аврам и Сара. И, и много интересно, Историята на избиране на Божия народ, на формирането на Божия народ Израел, започна с проблемно семейство Авраам, Сара, Агар, Исмаил и накрая дойде Исаак. Историята на изкупването на Израел от този лош безбожен начин на живот отново започва по най-странния начин. Бог използва едно щупено семейство, което е изпълнено с проблеми. Причината коя е? За да може цялата слава да бъде на Бога. Това е много важно да го осъзнаем, ли, брати и сестри. В Библията ни се казва, че когато Господ избира еврейския народ, Той им казва, не, не въизбрах, защото сте най-умни, най-хитри или най-най-най, напротив, вие сте най-опърничевите. Но нарочно ви избрах, за да се покаже моята слава чрез вас. Апостол Павел използва подобно нещо. Той казва, Господ показа милост на мене, най-долния, за да може никой да не се усъмни, че Бог може да покаже милост. Ако Господ може да оправи еврейския народ, ако Господ може да, да, да даде благословение през дома на Авраам, през дома на Елкана и то големи благословения, то през всеки един дом Господ може да направи това нещо. И друго, което виждаме, историята не се променя. Авраам и Сара е окана с две жени. Отново проблеми, отново битки. Единственото, постоянно, което остава е този, който не се мени. И когато бяхме на серията проповеди върху съди, спомняте ли си имаше един текст, който го цитирахме почти на всяка проповед. Това е същия текст, който ще цитираме и днеска. Всяка твар е като трева и всичката и слава е като цвят от трева. Тревата съхва, цвета ти окапва, но Словото на Господа пребъдва до вечността. Бог няма да се промени. Това ни е отехата, когато четем Библията. Той няма да промени стандарта си, няма да промени начина по който обгрижва хората си и колкото и е да е изчупено, той няма да го унищожи, няма да го смачка, той ще покаже милост и благодат. Та, Елкана, Анна и Финея, и селощо Финина, и селощо, което разбираме, е, че този човек отиваше от града си всяка година, за да се поклони и да принесе жертва на Господа на силите в Силу. И ни се обяснява, където двамата или синове, Офни и Финеес, бяха свещеници пред Господа. Какво прави Елкана? Елкана изпълнява Божиите заповеди. В Второзаконие, 12 глава, Господ казва: Не може да се кланяте където искате. Всъщност, храмовете на народите, които завладявате, трябва да ги унищожите. Няма да стоите върху тях унищожавате ги и има едно място, което аз съм определил на него да се кланяте. По това време това е място, което ние имаме сило или силом, зависи ако имате по-новия по превод. И Бог казва, там като отидете, там ще отидете не на ден на празник. Там трябва да не се ходи на ден на празник. Там трябва да отидеш във време, когато отиваш със своето семейство, носиш десятъците си, носиш жертвите си, носиш тия работи и имаш така наречените умерителни или помирителни жертви. Помирителната жертва е такава, че а, част от жертвата я даваш за Господа, с останалата част я изяждаш с семейството си там на това място, за да може да бъде като един празник, като един акт на любов пред Господа. Чуйте в Второзаконие какво казва. Тогава на мястото, което Господ, вашия Бог, избере за да настани името си, там принасяйте всичко, което ви заповядвам. се изгарения, жертви, десятъци приноси, като издигаш с ръцете си и всички подбрани от те подброци, които сте обрекли на Господа. И да се веселите пред Господа вашия Бог. Вие, синовете ви, дъщерите ви, слугите, слугините ви, да не забравяте левита и продължава нататък. Та, Елкана изпълнява Божията заповед. Веднъж в годината. Не в ден на празник. Семейно да отидеш в храма, да принесеш жертва, да покажеш колко означава Господ за тебе. Това е акт на любов, не на задължение. И накрая в Божието присъствие да издеш храната и, как да кажа, да имаш един свят пикник с, с твоя дом, с твоето семейството. Прекрасно нещо. Много, хубав, много хубаво нещо, което те тръгват да, да правят. Нещо, което е много интересно е една дума или една фраза или една титла на Бог, когато, която за първи път се среща в Стария Завет. Господ на силите. Ехова Саваот. Или Господ Саваот. Интересно е, че Саваот означава Господ на множеството, на множеството ангели, Господ на изобилието и в контекста на армия Господ на голямата армия. Това име на Бог ще бъде най-често използваното в първа книга на царете, защото ще видим при първите сблъсъци, които имат с филистимците, едно от определенията на филистимците е, че те бяха многобройни, както беше морския пясък. И кой два на помощ? Господ Саваот. Господ на силите, Господ на множеството. Ако те са много, то е много, много повече. И това е една теха. Тук за първи път ние срещаме тази титла, която се дава, тази характеристика, която се дава на Господа. Друго, което разбираме, значи до тук имаме Елкана, имаме двете му жени: Фенина и Ана. Осъзнаваме, че има някакъв проблем между тях и двете че едната има деца, другата няма. Осъзнаваме, че Алкана е човек, който изпълнява закона, той е верен на Господа и отива всяка година и прави този принос на Господа, мирен принос пред Господа, време на любов да покажеш посвещението си към Господа. И съвсем леко ни се загатва, че там ще има и двама свещеника, които са синове на главния свещеник за времето или. Офни и Финея. Само за тях ще говорим в следващата глава. До тук това, което наинтересува интересува относно тях е, че те са страшно неморални. Първата неморалност, която може би е най-тежката е, че те започват да взимат от Господната жертва, за да се облажват. Това, което е посветено на Господа. Буквално те се принезяват, презират Божията жертва. И ако някой тръгне как да кажем, копче да им каже да им тръгне, ама чакай какво правиш, те веднага го заплашват и хората няма какво да правят. Второто, което също е много опасно е, те имат неморално поведение с жените, които са помагали в храма по това време. Сега, много е важно да обърнем внимание тук на, на едно нещо. Всички са знаели какво е правил Или и какво са правили синовете му. Безхаберието на бащата и поведението на децата. И това са хората, които са управлявали мястото, където Господ е заповядал да се кланят. Елкана можеше да си каже, о, народа корумпиран, семействата развалени, свещеника развален, няма да ходя да се покланям на Бог. Но Елкана не го направи. Някой път ние като християни като видим някъде нещо, което не е наред, веднага се огорчаваме и спираме изцяло поклонението си към Господа. Спираме да ходим на църква, спираме да се молим, спираме тия работи. При Елкана нямаше такова нещо. Елкана сигурно си е казал, аз се покланям на Господа. Какво те правят, това не ме интересува. Аз се покланям на Господа. А, знаете ли защо го казвам? Забелязвам, че има хора, които не вярват в Бог, а вярват в хора, които вярват в Бог. Как го разбираме? В момента, в който този човек почине, замине си или не дай си Боже нещо, стане греши и греха стане явен, автоматично тия хора отпадат от църквата и а, ами аз си мисля, че тя църквата добра, че тя такова. И, и на мен ми става ясно, че вярата на този човек не е била в Бог. Той не е имал лична среща с Бог. Той е имал лична среща с някой, който има среща с Бог. Който му е говорил за Божието величие, Божията радост, Божията любов, Божията прошка, Божията строгост, Божиите, Божиите неща. И човека много се е радвал, защото те са истина. Но всъщност той не е прескочил говорителя, или който му е разказвал това, и да отиде при Бог, а се е осланял на, на неговите думи. Елкана не е такъв. Елкана казва, аз следвам Господа в живота си. Историята продължава. И една година, когато настъпи денят, в който Елкана принесе жертва, той даде дялове от храната, която се раздава, на жена си Фенина и на всичките синове и дъщери. Ако спомните това, което те правеха веднъж годината, беше едно празненство, ама за семейството. Беше момент, в който като семейство ни искаме да почетем Бог, искаме да покажем любовта си към Него. И отивате на това място, принасяте жертва, част от тази жертва вие изяждате като семейство, така да кажа, духовен пикник имате, наслаждавате се на Божията радост, на Божията грижа, ти, дома ти, и децата ти и тези неща. И точно това се описва Елкана принесе жертва, дари дялове на жена си Фенина и на всичките и синове и дъщери и радост, и радост, и радост. Обаче какво става с Ана? Вие ако бяхте на място на Ана и знаете, че нямате дете и другата ви се подиграва, дори казва съперницата й, то не знам какво друго може да има, със съпругата им, как вие бихте се почувствали? Тя е дошла, обърнете внимание как е дошла. Всичките й синове и дъщери, множествено число. Чекай, че тя е имала деца два пъти в годината. Ана, Ана, пренебрегната, самотна, недостойна, отхвърлена. Трябва да знаете, при евреите е било много важно жена да има деца, защото не се знае дали твоето дете ще е спасителят. Месията. Това е било надеждата във всеки един от, от домовете, които са, които са били. И в този контекст Ана е в огромна мъка. Обаче, отново имаме Елкана. Той се оказва, че е много добър мъж. Чуйте какво прави. Анана даря двоен дял, защото я обичаше. В нейния сиум тя може да е била пренебрегната и тези неща, обаче мъже и мъже и я обичаше. Това, което прави цялата история много сложна, много тежка, е, че се оказва, че причината за мизерното състояние, в което се е намирала Ана, знаете ли кой е? Бог. Но Господ беше заключил отробата й. Не ни се казва, че е физически проблем и това ми директно го казва в следващия стих. Отново ще го каже също, че Господ беше заключил или затворил Отробата е. Така като гледаме, ситуацията е безнадежна, нали? Ние знаем обаче историята. И сигурно бихме казали на Ана, Ана, не се притеснявай, през това нещо ще миниш, Господ ще даде сили, само стой вярна на Него. Той ще даде и мъжа, който ще излезе от Тебе, ще бъде реформатора на Израел, който ще върне хората обратно към Господа и ще намери истинския цар, който е Давид, от който ще произлезе истинския цар. Да, на нас ни е много лесно да говорим така, като имаме 3000 години, как да кажа, ретроспекция. Знайки какво става и да се върнем към ситуацията и да я да обърнем внимание на ситуацията още един път. Но представете си, че вие днес сте на мястото на Ана. Около вас е радост. Фенина има много деца, много Синове, много дъщери. Има много радост. Случая, в който се събрали, е много радостен. Но Анна има и мъж, който е много обичащ. И дава двойно. Но най-мрачното в цялата история, причината Анна да е толкова в недобро състояние, в недобро положение, е, че Господ, Господ е затворил отробата й. Е. И това прави драмата в историята, истинска драма. Тук не е въпрос на имай вяра и ще стане. Тук Господ затваря отробата. Представете ли си, докато другите принасят жертва на благодарност, на мир, и се радват в Господа, Анна сигурно в сърцето си си казва, защо Господи се случва това на мене? Ние знаем, Фенина я атакуваше постоянно. Та не е само тя да се страда тихичко в къщи, че няма деца, докато гледа другите как играят и, и как Фенина а, си отглежда децата. Може би Анна си казва, да не би да си ме забравила. Защо си ме оставил? Божия отговор не знам дали е даден, но ние го знаем. Бог казва, аз заключих отровата ти. Дали ще каже защо? Не знаем. Нямаме тая част от историята. Но нещата стават още по-зле, както ви казахме. А съперницата й я дразнише много и имала цел да я дразне, за да я накара да тъжи за това, че Господ беше затворил отробата й. Ще кажа, че се натъртва на това нещо много. Господ я затвори, Господ я затвори, Господ я затвори. Не ни се казва дали Ана е направила някакъв грях обикновено, но ние така ги асимилираме. Щото след време, като разгледаме историята за Михала, жената на Давид, която му се подигра, там тя извърши грях и затова и беше затворена от робота. Тук обаче няма такова нещо. И драмата създава едно много неприятно чувство. Защо Господ дава на тази женичка, която е възлюбена от мъжа си, да страда толкова много? Че дори да я таковат. А следващия сих прави работата още по-тежка. И така ставаше всяка година. Докато идваше в Божия дом, всеки път Финина я дразнеше. Втори път се споменава тази фраза. Обръщи ли внимание, как Господ вдъхновява автора, най-вероятно е Самуил, да наблегне на драмата, на трагедията, на безисходното състояние, в което се намира Анна. Много е тежко. Поставете се на нейно място. Всяка година. Ако Фенина има дете на 3 години, това означава, че 3 години е било това. Ако има дете на 5 години и ако има много деца, не може да ражда по две деца на година. Представете си колко години мъка, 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 притеснения. Буквално става хронично дразнене. И в резултат на всичко това се получава нещо много интересно. Анна плачеше и не ядеше. Част от поклонението на Бог в този ден беше да ядеш от жертвата, половината жертва. Защото по този начин ти се съединяваш с Него. Което има вероятност Ана да не е искала да участва. Да, тя била е там, докато се извършвали религиозните ритуали и тези неща, но имало вероятност, когато трябва да вземеш Господна трапеза, тя да е казала, аз не искам. Защо? Защото е голяма мъка в мене. Може да има и непростителност, защото тук се казва дразнеше, дразнеше. Май е успяла до степен, че плачи и не яде. Въпросът, може би, който трябва да се зададем, участва ли в поклонението към Бог? В случая тук самото ядене е било един вид благодарност, поклонение към Бог за, за това, което прави към тях. Не се поклоня на Бог, не яде, отново е като религиозна традиция, ядосва се, скърби, Дразня тя година, след година, след година, след година. И накрая какво разбираме за семейството на Елкана? Ако той може би е прав пред Господа, изпълнява всички неща, които трябва да изпълнява и обича жените си, очевидно обича Анна, обича и другата, вътре в дома му нещата са разядени има смрад, има нещо, което не е като хората. От външна гледна точка, като ги погледнеш, заедно идват, всичко е наред. Обаче, ако отидеш от тях, когато никой няма, е буря. Едната дразни, другата постоянно, другата не се моли, Другата не иска да участва в богослужението, другата не иска да участва в жертвите. И между самите жени виждаме тая дразга. Фенина не се покайва. Тя продължава година, след година, след година ни казва текста. И Анна пък никога не отива при Бога. Та той дом, отвън като го погледнеш, супер. Отвътре като погледнеш, нещата, нещата не са добре. Ана не иска да се покланя до този момент. Раздразнена, притеснена, оскърбена, натъжена. Няма искрена връзка с Бога. Ако нямаш искрена връзка, какво е хорското мнение? Аз щом не го чувствам в сърцето си, щом не съм искрен, за какво да ходя на църква, защо да ходя в храма, защо да лицемерствам? се получава едно, едно отделяне от Господа. Обаче Бог не оставя Анна да стои в това блато, в което стои и Бог отново използва съпруга. и Чуйте Елкана какво казва. Но мъжът е Елкана и каза Анна, защо плачеш? Защо ни едеш и защо е натъжено сърцето ти? Не съм ли аз пожелан от 10 сина? Интересно е, че отговора на Ана го няма. Защото буквално Елкана Елкана е, и казва, какво се притесняваш, би имаш мен? Трябва да си най-щастливата. Ма ние знаем, че идват от сърце на мъж, който обича. Това не е просто някакво да я затапи или такива работи. Господ използва съпруга й, за да я изобличи. Защо не се покланяш на Бога, а казва съпруга? Защо тъжиш? Ти си благословена и възлюбена от мене. И тук се задаваме въпроса, възможно ли някога болката в живота да е толкова силна? че понеже Бог ни изпълнява това, което искаме, не премахва болката, когато ние очакваме да я премахне, когато си мислим, че сме, как да кажа, на, на края на въжето и ако севаща стъпка е да паднем изцяло в, в ямата, възможно ли е това да е момента, когато да спрем да се молим, да се разгневим на Бог, да нямаме правилно взаимоотношение с Него. Виждаме в тази история, че се случва но се случва защо? Защото Анна беше забравила, че е обичана. Прекомерната скръб, през която мина, която избива всички посоки, включително и поклонението и към Бога, я накара да забрави, че е възлюбена. И Господ използва съпруга и който я обича, да й напомни: Анна, любов моя, защо се притесняваш? Аз съм по-ценен от стотици. Или 10 сина в случая. И как разбираме, че думите на мъже са подействали на Ана. Вижте какво казва следващия стих. И като се нахраниха в сило, ще кажеш, че Анна е Яла. А за да е Яла е участвала в поклонението. И не е само това, вижте, тя започва да действа. Анна стана. Сигурно се е казала. Елкан е прав. Мъжът ми е прав, аз съм възлюбена, аз съм обгрижена, даде ми двойен дял, да, на, на финеса и нейните деца, да, ама на мене ми даде двоен дял, дари ми повече. Защо? Защото ме обича. Господ не ме е изоставил. Сигурно си казва, никакво количество деца не могат да ме направят по-щастлива отколкото любовта на моя съпруг и грижата на моя Бог. И сигурно си казала, ще ям. Покайвам се. И текста казва, като се нахраниха, тя стана. И вижте как Ана от съсухрена, ядосана, обгрижена, тъжна, изоставена, захвърлена, поне в нейния ум, Вярно, дразняна е от съперницата и това нещо. Вижте това цвете, как започва да разцъфва по една причина любовта на Бога чрез мъже и беше изляна в сърцето й. Първото нещо, яде, след това стана. И така, извинявайте, псалом 119.67 е хубаво напомняне за всеки един от нас. Преди да бъда наскърбен, преди да бях наскърбен, аз се заблуждавах, казва Давид но сега държа Твоето Слово. После казва, добре ми стана, че бях наскърбен, за да науча Твоите наредби. Ефесяни 4 ни казва, Вие не сте познали така Христос, понеже сте чули и сте научени от Него, както истината в Исус, да съблечете според предишното си поведение стария човек, който тлее по измамни страсти да се обновите в духа на своя ум и да се обличете в новия човек, създаден по образа на Бога в правда и святост и истина. Това е реалността, която трябва да бъде за тебе и за мене. Това нещо, описано от апостол Павел в Ефесяни, сега ще го видим в живота на Ана. Тя се нахрани тя стана и така тя преогорчена в духа си за първи път, ни казва текста, се молеше на Господа и плачеше много. Вече плаче не е от скръп, че е отхвърлена и изоставена, тя вече е в присъствието на Бог, който започва постепенно да уверява в своята си любов чрез поведението на нейния съпруг. Мили братя, Осъзнавате ли поведението на вас като съпрузи колко е важно, ако жена ви е противница на вярата или каквото е, как може да я върне към Бога? Трябва да се замислим и да се засрамем. Не е за нас. Не сме вече свой си. Съблекли сме стария човек, както казва апостол Павел. Облекли сме се с новия. Ние живеем в живот на святост. Не само сме Божии деца и сме свети, различни. Нашите дела, нашия начин на мислене и нашите приказки започват да променят нас да ставаме повече и повече като Христос. Святост в действие. Не само като статут, а на дела. В приказки, в мисли и в думи. И това е много важно да го осъзнаем, защото много съм спорил с хора, които са ми казвали, че хората не са родени грешни. Абе ние сме добре, е просто културата такава, ако си добра култура това. И обикновено разговора е протичал в следния формат, в който съм казвал, добре съгласен и с тогава, че всички хора са повърхностни. Във всичко, което правят, са повърхностни. Не задълбават да търсят смисъла на живот, да търсят смисъла на радост, да търсят смисъла на пълноценност и тия работи. Важно е да съм нахранен, тумбака да е пълен, портфела да има суми и радост голяма и тези неща. Много често на някои от нас вярата е била такава. Така сме, така сме започнали. Ние правим всичко, което са правили дедите ни. Особено такива като мен, които са израснали в християнски дом. Аз правих всички неща, които знаех, че се правят. Знаех, че е правилно да се ходи на църква. Всичко знаех, че е правилно. Но за мен Бог не беше жив. Той беше тук, е тая пейка зад брат Стевко, до баба ми, или от тая страна, като станах тинейджер, юноша. Но Бог беше мъртъв за мене. До момента, в който Господ не показа милост и благодат и изля любовта си върху мен, аз съзнах, че аз съм се покланял на, на, мъртъв Бог. В мой ум. Тогава Бог оживя. Божията сила дойде. Божията любов, Божията радост. И аз за първи път имах връзка с Бога. Това го виждаме в историята на Ана в момента. Бог иска да направи Анна цялостно съвършена свята. И за да стигне до това и даде най-голямата скръп, която е има по това време, заключи отробата й. До степен, че тя беше тръгнала да спира, да следва, да търси, да се покланя и сърцето й беше отзето с гняв, с ярост и с кръп. Но отново, поради огромната си любов, Господ изля любовта си към нея. Представете ли си някой? Всъщност аз съм чувал тази молитва само веднъж в живота си. И тя гласеше така. Боже, ако трябва да ми вземеш здравето, парите и дори и живота, но да ме направиш Твой син свят и да ти бъда угоден, направи го Боже. Представете ли си така молитва? Само веднъж съм я чувал. Но постоянно чувам, дай, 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 за мене, за мене, за мене, дай, дай, дай. Бе, ние уж не сме просперитетно богословие, ама вярата ни е някакси просперитетна. И когато изпаднем в ситуация, в каквато е Анна, ние не знаем какво да правим. Този стих е много важен, мили брати и сестри. Защото показва, че в скръпта си, в мъката си, Ана извика към Господа. И доколкото познавам хората тук, които са и християни като цяло, няма един, който ние казваме да е силен във вярата, който да не, да не е преминал през прекомерна скръп, притеснения и трудности в живота. Защото в един момент този човек или тази жена е осъзнали, че Господ е реален, че Господ е жив, че Господ го е грижа, че Господ обича, че Господ прощава, че Господ е свят. И това съживява духа им. И чуйте какво прави тя, стих 11, и с този стих завършваме, като го изследваме. Направи оброк. Значи, обръщате ли внимание как това цвете, полято с Божията любов, чрез нейния мъж, започва постепенно да се отваря за Господа. Преди не щеше да еде, не щеше да участва в поклонението към Бог, не щеше да участва в а, ритуалите и сигурните работи, беше постоянно атакувана, беше бездетна, постоянно имаше мъка и това и изведнъж се нахрани, стана и почна да се моли. Да, мъката не беше изчезнала, но вече отиде при Бога и прави нещо уникално направи оброк, като каза Господи на силите, ако и наистина погледнеш благосклонно към скръпта на слугинята си, ако се сломниш за мен и не забравиш слугинята си, а дадеш на слугинята си мъжко дете, то ще го дам на Господа за всичките дни на живота му и браснач няма да мине през главата му. Искам да ви попитам тая молитва според вас искрена ли е? искрена, защото тя прави ни обещания, които много тежки, много тежки обещания. Обърнете внимание, тя използва тая дума, за която говорихме в началото. Господ Савод, Господи на силите. И ако трябва да се зададем въпроса, кой беше, коя беше първата личност в Библията да използва думата Господ Савот, трябва да кажем, че беше една жена, която духовно не беше добре, която имаше много скръп, много болка и много нараняване. Не беше генерал, не беше цар, не беше съдя, не беше пророк, не беше някой великан на вярата, а беше една жена, чието сърце беше съкрушено от мъка, но беше обгрижено от Божията любов чрез нейния съпруг. тази молитва ни показва няколко неща в разцъфването на нейното цвете на вярата. Първото е искрена, следващото е много дълбоко посвещение към Бога. Обърнете внимание на молитвата, ако дадеш, аз ще ти го върна. Как да кажем, може би цялата мъка беше, той не е била цялата, но част от мъката е била, че няма дете. И тя казва, Господи, ако ми го дадеш, аз ще ти го върна. Защо? Тя осъзнава, че няма по-добро място, къде това да бъде, освен да бъде слуга на Бога и да бъде в Божието присъствие. Господи на силите. Представете ли си тази жена, която до сега не е искала да поглежда към Бог, какво й е минавало през главата? Ма той е голям, той е Бог на силите, Той е Бог на множествата, Той е създал ангелите и тия неща. А ще може ли да се наведе толкова, че да чуе молитвата на моето сърце? Защото другия път, като дойдем, ще видим, че свещеника, който седеше до нея, не можеше да чуе какво говори и се мисше, че е пияна. Ще може ли Бог толкова да се наведе? Той е великия Бог. Бога на силите, Бога на изобилието, Бога на множеството, да се наведе и да чуе моята молитва, в моята скръп. Обърнете внимание как тя се отнася към себе си във връзката си с Бога. Слугиня, слугиня, слугиня. Три пъти използва тази фраза. Има един прекрасен стих в псалмите, който казва Ето както очите на слугите гледат към ръката на господаря им, както очите на слугинята към ръката на господарката им, така гледат очите ни към Господа Нашия Бог, докато се смели над нас. Този текст, мили брати, истинни, показва една невероятна реалност на Твоя и на Мой живот и го виждаме в живота на Ана. А ако Господарят каже няма да ядеш, тоя слуга ще се легне гладен. Слугите нямат план Б. Слугите нямат резервен вариант. Анна идва при Бог и казва: Господи, Господи на силите, аз съм Твоя слугиня, аз гледам към ръката Ти. Ако Ти, Господи, пуснеш, ще дойде благословение. И аз ще Ти го върна, защото Той е от Тебе, това дете. Каква вяра? Нямам резервен план. И накрая степента на нейното посвещение е много силна. Тя казва, че Моето дете ще бъде. Назорей. Чували сте тая фраза? Това е човек, който е посветен на Бог. Обикновено е за определен период от време. Не се бръсне, не се стриже косата, не вкусва вино и там други работи и се посвещава изцяло на Господа. Имаме трима човека в Библията, които са назорей от преди да се родят. Самсон, ангела каза на родителите му, Йоанн Кръстител, и Самуил. Как разцъфна това цвете полято от Божията любов. Господи на силите, скръбна съм, но Ти си повелик. Погледни, Господи, на слугинята си. Господи, ако Ти не отвориш ръката, няма. Не искам от хора. Нямам резервен план. Ти си ми единственият. Дай ми, Господи, за да ти го дам. За винаги. По-нататък тя ще каже, докато той е жив, той е продаден на Господа. Една страхотна история. Какво ни учи тя? В живота някой път ще огромна болка. Ще дойдат трудности, притеснения, няма да бъде както ние си искаме, дори нещата, за които се молим, може да не бъдат отговорени и може да дойде прекомерна скръп и ние знаем, както тук имаше ам, с противницата на на, съперницата на, на която постоянно натякваше, че нещо не е наред с нея. Ние имаме един противник, който ни е обещано, че постоянно ще ни атакува е и ще казва, че нещо не е наред. Когато дойде този момент, когато дойде това отчаяние, единственото, което ти и аз можем да направим е да отидем при Господа. И Господ ще ни напомни, възлюбен си, обгрижен си, сина си съм дал за Тебе. Стой верен. И може би трябва да минеш някой път през процес на покаяние да си поискаш прошка, че си забравил тия истини. Но то не е, защото ще получиш шамара, ми защото си изгубил радостта си и надеждата си. И да не дойде този момент, в който да кажеш, Господи на силите, слугата ти, Господи, гледа към ръката ти и искам да я отвориш. И каквото ми дадеш, ще го използвам за Твоя слава. Дали е в дума ми, дали е на работата ми, дали е в училището ми, където и да бъда. И знаете мили, ли, брати Стрикони, е най-големия пример за това нашия Господ и Спасител Исус Христос. Когато беше на кръста, спомняте ли си, иска да му дадат смирна. Смирната е болко успокояващо. Като ибопрофен. Нещо такова. Спомняте ли си Исус какво направи с нея? Прелия или отказа. Отказа е. Защото тази болка доведе до най-голямото благословение, твоето и моето спасение. Та когато ти и аз минаваме през трудности, нека да не гледаме бърз изходен път. А да пребъдваме в Господа. Защото може би. Може би, както в тази история, както Августин казва, както в опитността на много от нас тук, чрез тая трудност ще дойде голямо благословение в живота ти. Стой верен за Господа. Нека Господа ни благослови.